Уважаема госпожо Халачева, един от най-големите ни фенове и приятел, секретар на община Търговище, много се радвам да открия това поредно културно събитие за нашия град, но за нас първо като форма, защото за половин век история това е първата книга, която излиза за нашия хор. Изключително сме щастливи, че имаме тази възможност да я представим днес тук пред вас. Може би и още хора очаквахме, но зимния сезон така ги възпрепятства да дойдат. Има и доста болни. Но това, което държим в ръцете си, е плод на дългогодишен труд, както всяка една книга, разбира се. Въпросът е, че когато има смяна в ръководството, смяна в поколенията, в един момент архивите се загубват, къса се някъде нишката между съхранението на спомените, на различни документи, свързани с историята на дадена организация. В тази връзка тези 50 години не са много като цяло в историята, но са наситени с много събития. И да ги съберем на едно място беше наистина голямо предизвикателство. Да започна първо с заглавието. Защо дъщерите на Орфей? Първо да кажа, че с същото заглавие, само след няколко месеца, в Регионален исторически музей Търговище ще бъде открита изложба, където триизмерно ще можем да се докоснем материално до историята на хора, като видим различните костюми през годините на хористките, като видим част от наградите, призовете, медалите, дългосвиращата грамофонна плоча, компакт диска и всичко, което ще съберем свързано с историята на хора. Дъщерите на Орфей. Ние така ни пасна това заглавие, че помежду си започнахме дори вече да се наричаме така дъщери на Орфей. А всъщност през 1944 година, в навечерието на своя 80 годишен юбилей, Рихард Щраус поставя във Виенската щатс опера своята опера Саломе, като главната роля е поверена на нашата землячка, известната оперна прима Люба Велич, родена в село Славяново. И когато чува той нейното изпълнение, сам се изненадва каква красива музика можел да композира. И я нарича «Вие сте истинска дъщеря на Орфей». Същата тази дъщеря на Орфей, 40 години по-късно, през 1984 година, дава съгласие представителният женски хор на град Търговище да носи нейното име – Люба Велич. Тогавашната политическа конюнктура не позволява женския хор на Търговище да носи името на западна оперна прима. И така или иначе не получаваме нейното име, но самия факт, че тя дава своето позволение ние да бъдем нейни наследници, ни дава основание, действително, след като тя е дъщеря на Орфей, ние да бъдем нейни приемници, нейни наследници и да бъдем също дъщери на Орфей. Затова така решихме да се казва книгата, така ще бъдем известни и за напред ние, дъщерите на Орфей. А самия факт, че центърът на града ни се краси от тази прекрасна статуя на Орфей, всъщност допълнително ни даде повод да се сложим на корицата заедно с това произведение на изкуството. Книгата е разделена на две основни части, на два раздела. Първата, хронологически, е проследена историята на хора под диригентството на маестро Борислав Хаджийски, създател-основател на нашия хор, и под диригентството на маестра Илияна Иванова, негов наследник. По години това, което сме събрали като снимков и документален материал, като спомени, основно на Илияна и на една от първите хористки Маргарита Николова, също сме сложили информация. Вторият раздел сме го кръстили за нас. И пак е в две части. Ние за нас и другите за нас. И понеже хорът е една музикална единица, но зад него стоят десетки съдби, десетки животи, свързани с този хор.
през годините дали всичко да го бутат напред, да бъде успешен. Затова решихме всяка една хористка от настоящия състав да участва, да бъде автор на тази книга със свои впечатления, свой материал за себе си. Така че тук може да се запознаете и с нас, хористите в женски хор Златна лира. Другите за нас, това са отзиви на известни наши музикални дейци, мнения на хора, свързани с нашия хор, на диригенти на други хорове от страната. И всъщност събрани на едно, репертуара пълния на хора сме поместили, наградите, които през годините сме получили, както и така наречените протоколи, хумористични протоколи от всяко едно пътуване, които си правим винаги, връщайки се от турне, също сме публикували. Книгата можеше да бъде много по-голяма като страници. Бяхме принудени да я съберем на по-малко, за да има по-стегнат вид и да е по-ефтина. Така че направихме всичко възможно да я съберем в 300 страници, но тези 300 страници са изпълнени с много информация. И за да не губя време, ще дам думата на човека, който има основна заслуга, не само хорът днес да го има, но и празниците на женските и девическите хорове, чието домакин сме ние, нашия хор и община Търговище. Всъщност, човекът, който има най-голяма заслуга да поеме щафетата, да развива и да прави успешна тази формация, този хор, това е маестра Илияна Иванова. Затова давам думата на нея. Благодаря. Искам първо да благодаря на всички, които проявихте интерес към книгата, която направихме заедно с Тоня. И да ви кажа, че избрах тази дата за промоция на книгата, защото днес е истинския рожден ден на хор Златна лира. На 2 февруари на един таван, Марга е няма, защото е болна, е взето решението и на 6 февруари е първата репетиция на хора. Между другото, това е рождения ден и на маестро Борислав Хаджийски, вечна му памет, и на моя баща. Двамата бяха на една дата. Затова и избрах тази дата. Времето е доста студено, но явно не ви е попречило да дойдете. Искам първо да благодаря изключително много на община Търговище в лицето на доктор Дарин Димитров и госпожа Халачева, които ни дадоха рамо и финансираха издаването на книгата, защото тези, които се занимават с подобна дейност, може би знаят колко поскъпнаха тези неща. Но така или иначе, книгата е факт. Много бързо реагираха от печатницата и тя пристигна тук още на 1 декември или на 2, 1 или 2 декември. Оставихме я малко да постои, да отминат празниците и днес да ви я представим. Искам да благодаря изключително много на дамите, които ми помогнаха. Тоня, която аз имах такава някаква идея преди няколко години, знаех, че наближава 50-та годишнина, така и подсказах на Тоня и тя ме обнадежди и всъщност се захванах с това на 12 декември 21-а година, тогава започнах, събирах материали и в края на юни миналата година беше готова. В ръкописен вариант първо, пък после приписвах на компютъра и така. Доста бързо успях да се справя. Беше ми хубаво, беше ми приятно. Не съм се затруднявала, защото всичко е в главата ми през тези 50 години. Не знам дали знаете, но аз бях в 8 клас, когато ме покани госпожа Хаджийска и маестро Хаджийски да пеех в училищния хор. На 2-ра гимназия и ме поканиха да участвам в хора. Репетициите бяха в така наречения градски съвет, сега
задната сграда на първия етаж. Там беше зала, където се венчаваха. Ритуалната зала. И там бяха нашите репетиции, впоследствие тук в 74-та зала. И от тогава така до днес. Значи не съм прекъсвала участието си, дори когато бях студентка. Участвах във всички изяви на хора, макар идвах си от Пловдив и така. След като завърших, станах помощник на Борислав Хаджийски и така до ден днешен, вече 50 години. Та, мисълта ми беше, че всичко е в главата ми, навсякъде където сме били, където сме правили концерти и не само концерти, и хубавите преживявания с дамите и в България, и в чужбина. Благодаря и на всички дами, това беше моя идея, всяка една от жените в сегашния състав да участва в книгата със свой пост, със своя снимка, така че да останат за поколенията тези, които са участвали, а между другото са споменати и всички хористки, които повече от 165 на брой са минали през състава. Не можах да се сетя само за едно-две имена. Останалите са споменати. Книгата се получи като един документален разказ, подкрепен с реални документи, снимки, фактология. И ценното, аз между другото я правя абсолютно безвъзмездно, държа да се знае това, подаряваме на Търговище и на хората от Търговище. Много е ценна, защото може да се видят ръкописно написани писмата на Люба Велич, нещо, което сме запазили. Поздравленията на именития наш композитор Парашкев Хаджиев, на именити диригенти на България. Заповядайте, госпожо Хаджийска. Много се радвам. Тези неща не могат да се видят навсякъде и са изключително ценни. Така че един ден, когато на някой се наложи да ползва такива материали, ще може да ги види в книгата. Между другото, исках да кажа, че това не е първото мое така записване, да кажа, в музикалната история на Търговище. Аз още като студентка, завършвайки музикалната академия в Пловдив, дипломната ми работа беше за музикалните традиции на град Търговище от освобождението докато завърших, до 79-та година. Така че тогава направих също една много така изследователска, проучвателна работа. Срещах се с инструменталисти и хористи от първия оркестър, който е създаден след освобождението в Търговище, от първия хор, който си съществува и до днес, Хор Родна песен. Един много интересен материал се получи. И тези, които така имат нужда и искат да прочетат, могат да прочитат тези материали. Подарила съм ги на Историческия музей и на библиотеката, така че може да се прочете. Събирането на материалите за книгата не беше много трудно. Първо, защото имахме една хористка, Параскева Стоянова, която работеше в музея. И тя много старателно в една папка събираше материалите, изразки от вестници, там където сме ходили.
Имаше много събрани материали, които по-скоро аз използвах като дати и години, за да мога да подредя нещата. Имах и, разбира се, много неща от моята библиотека, така наречена, много неща пазя през годините, които са се случвали на хора. Разбира се, и паметната книга, която на хора, тя е една много голяма такава тежка, исках да я донеса, но много тежи и затова не я донесох, в която до определени години, до 88-ма година, може би, имам събрани много неща на такива известни личности, за които ви казах, известни музиканти. Но, за съжаление, тези технологии, които се включиха, може би прекъснаха това писание в тази книга и аз си мисля, че би трябвало да го възобновим и сега вече на следващите хорови празници ще се погрижа това да стане факт. Така че да се... тези, които са гости на фестивала, на който ние сме домакини, да напишат по нещо за фестивала, за нашия хор. Между другото, от много години, откакто всъщност водя хора, аз записвам в тази книга, защото нещата се забравят. Толкова много са изявите, така вълненията покрай изявите, че тези неща се позабравят и затова описвам всеки един концерт, всяка една изява, всяко едно интересно нещо в тази паметна книга. Така че един ден този, който продължи след мене, дай Боже, да може да се възползва от тях и да има още поне 50 години на хора. Книгата ще бъде интересна много за тези, които са бивши хористи, които виждам тук много жени, които са участвали в хора, да си припомнят това, което са преживели. Има много снимков материал, между другото се получи едно доста добро, луксозно издание, след това ще видите, когато попадне във вашите ръце с нахубава хартия. Само, може би и вас ще ви подразни това, тъй като се оказа, че там, където я печатахме, уж за по-евтино, не е издание, а е печатница само. И при събирането на... бяха 450 страници, даже над 500, при събирането, за да станат 300, някои думи са свързани. Надявам се, че ако направим второ издание, както се очаква, тогава ще ги отстраним тези неща. И тук на първата страница, където е съдържанието по странички, нали, 14 страници, 25 и така нататък, не е отбелязано това. Но радвам се, че поне с това се размина. През годините... аз вече казах, че от самото създаване на хора съм в него и този състав се превърна в моя съдба и мое второ семейство. Така бих могла да кажа. Наистина е второто ми семейство. Да е жив и здрав съпруга ми, че ме изтърпява, защото наистина... Работата с такъв състав, за да израсне, да стане добър, да е известен и в България, и в чужбина, да го сочат с пръст, изисква много себеотдаване, много работа и всичко, каквото сме постигнали всъщност с дамите, е... Добър ден, добре дошъл, господин Димитров. Всичко е свързано с изключително много работа и бих могла да кажа, че особено през последните 10 години, ето тук са председателя на хора Диляна Богоева, Тоня, пианистката Диана Денчева, Данче Донева. Много така
се замислях за феномена самодейност, хорова самодейност. Това може да го разбере само този, който е участвал в самодеен състав. Въпреки, че те работят като професионалисти, това са едни жени, които отделят всяка седмица поне по два пъти от свободното си време, уморени след работа, идват да пеят, понякога и повече време се занимаваме, но не е само това. Просто в последния месец трябва да ви кажа, че съм изумена от тази всеотдайност на много от хористките. Казвам го във връзка с това, че ние спечелихме проект от Сдружение Златна лира, което представлява нашия хор. Спечелихме проект към Национален фонд култура за провеждане на следващите хорови празници, на които ние сме домакин. И всъщност тези хорови празници ги има, защото има такъв хор в Търговище. Малко е нескромно да го кажа, но е така. И във връзка с нашия юбилей, във връзка с провеждането на празниците, за проекта ще имаме специална пресконференция в началото на април, на която ще поканим медиите. Сега няма да говоря за това. Но във връзка с това ние решихме да си направим нов костюм, да си купим нови папки и така нататък. Търсим спонсори и да ви кажа, изумлението ми е голямо, защото две от хористките станаха спонсори и дадаха лични средства, и то не малко, за да можем да си ушим нов костюм. Друга хористка оня ден ми каза, ще купя папки. Трета, всеки помага с каквото може, разбирате ли? До такава степен са отдадени на това дело. Това трябва да се знае, да се знае и да се помни. През тези две години на пандемия не можехме да репетираме нормално, сами знаете какво чудо беше, и разучавахме песните по интернет, по месенджер, се включвахме индивидуално, с всяка хористка работех, то беше голямо чудо. Там се забавя малко звука, много трудно, но въпреки всичко не се предадохме и през топлите месеци тук правихме концерти с научените песни по интернет, тук пред общината, за което благодаря на общината, че не помага тук да се изявим ние с духови оркестър. И през тези две години успяхме с помощта на моите колежки доста да подмладим състава. Нещо, което е изключително ценно. Може би 10 нови, млади дами вече са включени в състава. Защото ако не се подмладява състава, няма да го има след някой друга година. Така че това е също нещо много хубаво, което направихме. Да разведря обстановката, да, с една история от книгата, понеже господин кмета влезе преди малко, пък кмета има малка роля в тази история. Аз се смях от сърце, когато, понеже съм и съставител и редактор на книгата, и затова искам да я споделя с вас. 1990 година хорът е поканен на участие в Кърдица, Гърция. И до такава степен впечатляваме и журито, и местната общественост с нашите изпълнения, че сме канени по няколко пъти на бис. И най-накрая журито и кмета на Кърдица решават да ни наградят с участието на още един фестивал, който е два дни след този в Кърдица, в град Делфи, стария град античен Делфи. И понеже, когато хора пътува в чужбина,
ние си пускаме определен брой дни отпуск. Уведомяваме семейството, кога ще се преберем. Това е отговорност към работодател, към домакинство, към всички. И сега жените започнали да се притесняват. Нали? Ма как така, още 5 дена няма да ни имаме, ние трябва да уведомим. Тогава няма GSM, няма как от Гърция да пратиш токута и телеграма. И тогава решават чрез кмета на Кърдица да се обадят на кмета на Търговище и да кажат, нали, да пуснат по радиоточката съобщение, да чуят мъжете, да чуят всички, че ние отиваме в Делфи и няма да се върнем. Само че, уважаемите господа журналисти, не чули Делфи, а чули Делхи. И така по радиоточката прозвучава новината, че женският хор е в Делхи и ще се забави с още 5 дни. И коментарите, разбира се, били големи връзкари са дея от хора, чак в Индия отисли. Така че на времето и такива преживявания сме имали. Наистина със смях я писах тази история. Между другото, ако си приключила или имаш още нещо... Да. Да, някой от бившите хористи също може да каже нещо. Това е момента да сподели свой спомен или поне един поздрав към хора за днешния юбилей. Първо да кажа честит рожден ден. Вие заслужавате тази книга. Аз имах удоволствието, може би да я получа един от първите и успях да я прегледам. И... Интересна истината, много е интересна книгата, не само като библиографска справка, там е, тя е едно много приятно и интересно четиво с всички преживявания и всички емоции на всички хористки в хора. Като всяка хористка има кратка автобиография и преживяванията на тази хористка, както и на Илияна и на всичко от хора. И в един момент аз се взех за 5 минути, така доста време прекарах с книгата и ми стана много приятно, че наистина е едно много приятно четиво и е хубаво да имаме ние в Търговище и да се знае, че нашия хор е един от добрите хорове в България, както и тази година ще имаме фестивал на хоровете благодарение на Златна лира. Вие знаете, господин Камжалов ми се обажда оня ден за един специален концерт, който ще бъде през юни месец. Така че сме започнали да работим и ще работим заедно. Благодаря ви за това, което правите, защото аз си е гордост за нашия град да имаме такъв хор. И ще продължим да си го имаме, защото аз мога да кажа, че това си е нашия хор. На Търговище, на община Търговище и на гражданите на Търговище. И така се ви чувстваме. Благодаря. Действително, ние сме хората, които представяме Търговище България и в чужбина, за сега само на два континента, но ако ни поканят от Африка и Южна Америка, да речем, няма да откажем. Специален поздравителен адрес от регионалната библиотека, с която си партнираме и служебно, и лично. Смея да кажа, помагаме си и се харесваме. Затова честит празник, заповядайте с най-добри чувства към нашия хор, към нашите момичета и към всички приятели. Колкото за книгата, вече има в библиотеката и вече госпожа Иванова има свидетелство за дарение, че е дарила 3 книги. Две. Още една ще взема. Да. Защото на всички обяснявам технологията. Една книга или каквото и да е издание остава в сектор краезнание и се пази вовек и веков от всички автори от и за нашия край. Пази се вовек и веков и не излиза от библиотеката. Ваня не го дава да го пипам дори и аз. На Румен Скорчев с неговите дарения за нашата библиотека. Благодаря. Да ви е честит празника. Благодаря много. Благодаря. Благодаря. Благодаря на госпожа Куцарова за това, че имаме
много добри съвместни отношения и можем да правим нашите концерти в библиотеката, защото фоето е с много хубава акустика и затова използваме тази възможност винаги, когато можем. Исках с това да започна, че мястото на представяне книга, къде да е другаде, освен библиотеката, всеки би могъл да се сети, но сега вече, тъй както съм се наумила, го казвам, не съм сърдита, щях да се разсърдя, ако не беше студено в красивото фое, което винаги много харесвате. Аз избрах и попитах госпожа Халачева за общината, защото общината е наш принципал и мисля, че беше редно тук да направим представенето. А по повод на това, че много хора ще искат вероятно да прочитат книгата, пък няма да имат възможност, много хора ми пишат, мога ли да си я купя, откъде мога да си купя. Ние отпечатахме само 200 бройки и сега като ви подаря на вас, и съответно подарих на всички хористи, сигурно ще остана стотина, които са ни необходими за празниците, когато идват гости, идват хорове, нали, на тях трябва да им подарим, така или иначе. Но взехме решение, няма да стане веднага, но да качим книгата в интернет на нашия сайт на хора и на сайта на общината. Така че всеки, който иска и се интересува, ще го поместим след това като съобщение, къде може да се прочете. Имаме сайт на хора и там ще можете да прочетете цялата книга, тези, които желаят и не могат да се домогнат до хартиеното издание. Това е нещо много хубаво, съвременната техника го позволява. Така че защо да не го направим? Кой ще ви дигитализира? Ами ще ви предлагам се. Ще видим. Имаме идея, да, имаме специалисти, да. Да. Мисля, че ще се случи тук в близките колко един-два месеца, може би ще стане и ще бъдат уведомени хората в търговище. В заключение аз какво бих могла да кажа? Историята на хора я написаха хористките. Аз само описах това, което ни се е случвало. Затова хвала на тези 100, повече от 165 дами, които са дали своя дял, участвали със своите гласове в този прекрасен състав. На много елета, на момичетата, които са били и които са в момента в състава. Не честит юбилея. Искам да кажа също в заключение, че ние утре вечер ще се го отбележиме. Днеска няма да стане, защото тук сме ангажирани, но утре вечер с торта, с както се полага и шампанско, ще се отбележим юбилейния ден, а юбилейния концерт на хора ще бъде в рамките на хоровите празници на 3 юни вечерта от 18 часа, за където се готвим много усилено и сериозно. Тогава ще го направим, защото ще има гости от страната. Маестро Камджало също ще бъде. Той е съобразил програмата си. Знаете, че той е почетен директор на фестивала. Ще бъде и госпожа Таня Никлева Владева, която пое щафетата от нашия патрон, професор Лилия Гюлева, и ръководи хора, който тя ръководеше толкова много години, хор Кристина Морфова. Таня Никлева също ще бъде на празниците и разбира се водещи диригенти от страната. Така че и хористите, които ще участват, и гостите да могат да ни чуят и разбира се вие, уважаваната публика на търговище, ще имате тази възможност. Тези, които желаят да
да получат книга. Ако имате някакви въпроси, можете да попитате. И тези, които желаят да получат книга, могат да дойдат да получат своя екземпляр. Радвам се, че толкова много хора се отзоваха и проявиха интерес към нашия юбилей.